Една от целите на новия председател на Лекарския съюз във Варна е да се промени на гласата в обществото по отношение на медиците. Това каза за телевизия Черноморе професор доктор Радослав Радев. Както във всяка работа и при нас има грешки, но нашите са много по-значими, добави той под черта, че трябва да се върне доверието към лекаря. Доверието е изключително важно. Лечебният процес е двустранен. Той не е само от страна на лекаря, който лекува и на пациента, който нищо не прави. Напротив, ако пациент и лекар не са от, не са от едната страна на проблема, т.е. да се приболят с едно страдание, с едно заболяване, в което в случая е врага, а, а, няма успех. Доктор Радев определи задачата за промяна на мисленето на хората спрямо лекарите като не особено лесна. По неговите думи, Лекарският съюз във Варна се е затворил и капсулирал заради нападките към тях и е станал възможно най-непрозрачен в своята дейност. Това нещо трябва да се промени. Не може лекарите ни да искаме доверие, а всъщност да сидим затворени и капсулирани в себе си, без да сме отворени към останалата част на, на, на държавата и така. Според професор доктор Радослав Радев, това доверие може да се върне, ако Лекарският съюз има за партньори пациентите и медиите, без които няма да се постигне ефект. Професор Радев смята още, че трябва да има промени в работата на здравната каса.